Здравейте, госпожо Григорова! Специални поздрави от мен, Любослав. Имам честта да съм от първия ви доброславски випуск. Искам да ви благодаря за всичките знания, за цялото търпение, което сте имали както към мен, така и към моите съученици. Казват, че да си учител е призвание, което важи с пълна сила за вас. Благодаря ви, успех в живота и с всичко, което се захванете от тук натам. Обичам ви! Здравейте, скъпа госпожо! Вие сте един прекрасен човек, изключително добър педагог и ние можем единствено да бъдем благодарни, че имахме късмета и честта да бъдем ваши ученици. Благодарен сме за абсолютно всичко, на което сте ни научили, като да бъдем добри хора, да обичаме, да бъдем внимателни. Благодарим за всяка една усмивка и прегръдка, която сте ни дали. Но те първа предстои най-хубавото. Предстои ви много почивки, много веселе, много хубави моменти, без звънци, без тетрадки, без домашни, без диктовки. Насладете се на така чаканата почивка. Ние ви обичаме с цяло сърце. Здравейте, госпожо Григорова. Честито пенсиониране. Надявам се да му се насладите, но се надявам и да не забравяйте, че вие сте тази, която трябва да празнува празника на родните будители, без значение пенсиониране или не. Вие наистина бяхте, освен народен будител, освен учител, вие бяхте и като втора майка за мен и моя клас. Вие бяхте детски надзирател, психотерапевт, психолог и още много други неща. Вие успявахте да решите всеки от нашите проблеми, без значение дали беше свързан с ненаписано домашно отсъствие, дали сме гладни, жадни, дали имаме проблеми в нас, дали имаме проблеми в училище, какъвто и да било проблем. Ние знаехме, че винаги може да дойдем при вас и вие наистина го решавахте. Не само го решавахте, показахте ни как да се справяме с проблеми, показахте ни какво значи добри навици, показахте ни какво значи добър характер и всичко останало. Още помня дори как съм писал буквата Ю при вас, около 10 страници и вие около 2 часа седяхте при мене. Аз вече буквално ревах, защото не можех да напиша буквата Ю, а вие ми повтаряхте, показахте ми как да пиша, държахте ми ръката. И всъщност вие това правихте в продължението, в което ни учихте. Вие държахте всеки от нас за ръката и не му давахте да се отклони към грешен път, не му давахте да обърка нещо. Просто седяхте до нас и ни поправяхте във всяко едно възможно нещо, което ние може да объркаме. Ние много объркахме, разбира се. Не съм сигурен дали сме ви от най-добрите ученици, но съм сигурен, че сме ви от най-благодарните. Вие не само правихте добри ученици, вие правихте добри хора. И затова и аз, и моя клас ще ви обичаме вечно. Скъпа госпожо Григорова, правя това видео да ви поздравя за вашето пенсиониране и да ви напомня как изглеждат някои от вашите някога малки ученици днес. Също така искам да ви напомня за това колко ценен е вашия труд и колко много значите за всеки един от вашите ученици, каква голяма роля имате в неговия живот. Искам да ви благодаря от мое име, както и от името на брат ми, в който е бил част от вашия последен випуск, и от името на всички ваши ученици. Искам да ви кажа колко много значите за нас, каква голяма роля играете в нашето образование, колко много я оценяваме и ви обичаме. Благодаря, госпожо Григорова. Здравейте, госпожо Григорова. Искам да ви благодаря за това, че бяхте моята първа учителка, за вашата доброта, старание и много търпение. Ми подпомогнахте да мина през всяко затруднение, което срещнахме заедно. Това, което сте вложила не само в мен, но и всичките си ученици през годините, продължава да ни носи полза и до днес. Искам да ви пожелая много здраве, много късмет и само щастие за напред. Благодаря ви. Здравейте, госпожо Григорова. Не сме си виждали от известно време, поне няколко години. Искам да ви благодаря като преподавател, че ни давахте цялото вдъхновение не само като учител, но и като човек, когато израствахме и беше най-важно. Спомняте ми винаги, когато се връщам към детството с вас, винаги с усмивка, защото сме един от най-хубавите моменти.
Вие като учител бяхте един от най-търпеливите. Проявявахте винаги много любов към работа, както и към учениците. Винаги това ви беше като първи приоритет. Пожелавам ви щастие, здраве, късмет и най-вече добре заслужена почивка. И се надявам някой ден отново да се видим. Здравейте, госпожо Григорова, аз съм Алекс Татев. Вие бяхте мой класен ръководител през 2017 година. Да, ето ме мене, най-ниския в класа. Ето ме в по-голям екран. Тук имам и с другите ученици. Ето ги. Ето го Кико, който сега май учи кикбокс, да, във Facebook сестра ми го беше изпратила. Има много награди, за което се радвам за него. Искам да ви пожелая да сте жива, да сте здрава. Всички около вас, цялата ви рода да сте живи, да сте здрави. Да се усмихвате повече. Искам да ви благодаря, че вие бяхте вие бяхте в моята начален стадий. Моя спътник в първите ми от първи до четвърти клас, защото те ми бяха най-важните в живота ми до сега. Аз вече завърших, вече минах и средното си образование, но сега го цена най-много. То винаги цениш хубавите неща, след като ги нямаш, за което много гадно, но да, факт. И затова ви цена много сега. И по принцип. И много ви благодаря, че ни научихте на това за писането, за говоренето, за дисциплината и за това гадно Р, където го научих. И много ви благодаря за всичко, което сте направили за мен през тези години. И дано не само за мен, но и за вас да е хубав. И да знаете, че това не е края, началото на нещо ново. Може би просто се затваря стара книга и се отваря нова книга, която може да е по-голяма, с по-голяма история за разказване после. Много ви благодаря за всичко. И да сте живи, да сте здрави. Здравейте, госпожо Григорова. Искам да ви благодаря за всички тези 4 години, които прекарахме заедно, за всеки един положен труд от вас, всяка една любов, всяка една отдаденост. Вие ме научите на много, вие ме научите да чета, да уча, да пиша, да смятам, да говоря правилно. Благодаря ви за всеки един прекаран момент с вас. Много любов, много ви обичам. Божидара! Здравейте, госпожа Оля Григорова. Благодаря за всичко, което направихте за нас през първите 4 и най-трудни години в училище. Вие за мен бяхте не само като учител, а като моя майка.